Здравейте хора от YouTube, аз съм Дарки, най-ходения на 234, тук с мен е. Кажи си името, бе? А? Like bacon. Да. Like bacon. Ако искате да ме викате, ето е моята количка. Имам си... От теб само една част, пък го разминавам. Имам си това профила, ще ползвам това 8 левел. И това е втори епизод. То не аре с старите ни профили. Ама аз не си помня паролата. Не, човек. Ма то не ми запаметено. Защото аз направо си инсталирах на новото й. На фасето. Предишната ти парола знам. Каква? Беше в някакъв... Да. Той ни я направи, дето имейла ми беше Лайно 67, нали? А пък паролата ми беше... Да, сетих си профила, обаче си забравих имейла къв беше. Имейла Лайно? Не беше Лариканик Лайно. Не. Абе, забравих. Ари, ще си карам с този профил, без той голчето повече ма кефи. Така, беше ми неона, скичаме го. Ти знаеш ли, че си спечелих неон? Какъв цвят? Не знам. Син. Може да ми подариш розов? Не мога. Аре, да ти пращам ли? За състезание. Състезанието ще е сервера.